България предлага да се запази изключението за екологичните изисквания по първи стълб и през 2023 година. Решението на Европейската комисия за дерогация от екоизискванията беше прагматично и с положителни последствия и трябва да бъде приложено и през следващата година, заяви министърът на земеделието, доктор Иван Иванов, на заседание на Съвета на Европейския съюз по земеделие и рибарство в Люксембург. Комисарят по земеделие Янош Войчеховски се ангажира службите на комисията да направят необходимото за да отговорят на искането на България и още 14 държави членки да продължи това изключение и през следващата година. България настоява и да се повишат индивидуалните и националните вани по помощта де минимиста и като страната ни е достигнала националния си лимит за минимална помощ. Министрът на земеделието предложи още да бъде удължен до 31 декември тази година срокът на прилагане на увеличение заради COVID-19 интензитет на подпомагане по двете ключови мерки: преструктуриране и конверсия на лузя и инвестиции в предприятия от националните програми за подпомагане на лузаровинарския сектор. Във връзка с темата за актуалното състояние на общата политика в областта на рибарството, министър Иванов изрази позиция на България за запазване на квотите за улов на Калкан и през следващата година. По време на дискусията, свързана с Африканската чума по свинете, министърът изтъкна, че е необходимо да се потърси път към по-гъвкави рестрикции в търговията с свине, включително и по отношение на износ към трети страни от територии, в които са засегнати само диви свине, ако това не е противоречено изискванията на международните стандарти и ако е подкрепено със здравни гаранции.